Няколко неща съвсем набързо ще споделя за конференцията, преди да продължа с разсъжденията върху Словото. Така ги наричам днес, разсъждения върху Словото, които ще имаме днес. Това, което ме изуми, как Бог действа в тайно, как ние не знаем какво се случва и изведнъж нещо стане и се казваме откъде ни дойде. Оказва се, че Бог действа много целенасочено, много планирано, дори когато ние не виждаме, когато не подозираме. И това отново ми напомня да не се обезсърчаваме, когато ни се струва, че Бог нищо не прави в живота ни, а всъщност Той зад сцената, зад видимото, Той работи и изработва важни и съществени неща. В неделния ден, преди да ми даде думата пастира, който е на португалската църква, от 15 години те са се преместили от Бразилия в Португалия. Те са част от Форскоя църквите в Европа, към които принадлежим и ние. И имат 5 църкви в различни населени места. Едно от тях е в тяхната столица Лисабон. Но това, което много ме развълнува е, че той сподели, че още 2014 година, когато сме били на глобален съвет на църквите Форскоя от целия свят, чудя се как да го кажа на български, на глобален съвет на всички църкви Форскоя от целия свят, сме били събрани в Аризона, което е в Америка. И там на този глобален съвет присъстваха служители, пастири, мисионери от цял свят. И тогава бях поканена да говоря и аз дори си спомням точно какво Бог ми даде да споделя в онзи момент, но не съм очаквала това, което се е случило. А именно пастира от Португалия се обърнал към жена си и казал: ние трябва да поканим Ваня в Португалия. И това се случва преди 9 години. Аз нищо не подозирам и през всички тези години те създават църкви, израстват като движение, но аз не зная нищо. И сега, 2023 година, април месец, сме събрани на Европейска конференция в Испания и те вече са решили да направят своята първа женска конференция. До сега никога не са имали женска конференция и решават да я направят. Съпругата на пастора има желание да ме покани, но иска да има потвърждение от Святия Дух, че наистина на тази първа женска конференция точно мен трябва да поканят. И когато се моли, тя се казва: Господи, ако Ваня дойде да говори лично с мене, това ще разбера, че е потвърждение. А трябва да ви кажа, че не знам, към 300 души или повече ли сме събрани в една голяма зала. Всеки е седнал на различни места. В случая ние бяхме на единия край с Митко, тя с съпруга си на другия край. Другия проблем, че тя не знае английски, трябва да се чудим по какъв начин с ръце, с жестове, да се разбираме или да търсим преводачи. Така че не е много вероятно аз да отида и да говоря с нея. Обаче, когато дойде първата почивка, просто така получих желание вътре в себе си да отида точно пред тази жена. Отидох и споделих някои неща. И тогава тя се усмихна и каза: Ваня, аз искам да те поканя на нашата първа женска конференция в Португалия, която ще бъде на 8 и 9 септември. До тук аз пак не зная нищо. Всичко това научавам миналата неделя от пастира, когато ме канеше, преди да ме покани да изляза. И това много ме развълнува, защото в тези уж на пръв поглед много дребни неща, много незначителни, обаче как Бог работи по такъв начин и Бог ни насърчава, че това не са просто събития, които ние организираме, че това не е просто едно богослужение, на което точно вие сте избрали да бъдете тук, или другите, които пък нямат възможност да бъдат в Стара Загора, България,
гледат онлайн. Така че няма нищо случайно. Бог планира. Ще кажат, някои казват, толкова много милиони хора, толкова много вярващи. Как пък Бог може да планира такива подробности? Да, защото ако един мощен компютър може да направи такива немислими за нашия човешки ум неща, колко повече нашия Господ, който е Създателят, Твореца на всичко видимо и невидимо. И така се стигна до тази първа женска конференция в Португалия. И тя беше в петък вечер и в събота през деня. Не можех да си представя с какво вълнение жените идваха и не можеха да повярват на очите си, че те ще бъдат свидетели на първата им женска конференция. Никога, те казаха, никога не сме били събрани само жени. Само ние да си проведем някакво събитие. Което наистина е вълнуващо, защото колко сме благословени ние, още от създаването на църквата си имаме и женски събирания, а от 96-та година, откакто влязахме в тази наша сграда, първа собствена сграда като зала за църква, и тогава си казахме, трябва да използваме максимално тази сграда. Тя не бива да бъде само за богослужения. И едно от нещата, даже първото събитие, което веднага беше проведено, беше женската конференция. Така че ние живеем в много благоприятно време и трябва много, много високо да оценяме всяко нещо, което Бог ни подарява. Не хората, не някой с неговите таланти, не някой с неговите способности, но Бог може да използва и някой с неговите неспособности, с неговите, според него, недостатъци. За това, че той не е достоен, но Бог може да използва всеки един, защото за Бог е важно колкото може повече човешки души да се спасяват, а те се спасяват не просто е така, когато приемем Исус за свой Господ и Спасител. Да, това е повратният момент, това е най-важната точка, но не е единствената, защото оттам нататък започва нашето пътешествие като християни в този живот и ние желаем да устоим до край, за да получим наградата и Бог да ни посрещне в небесата и да ни каже, добри и верни слуго, на малкото си бил верен, над многото ще те поставя, влез в радостта на Господаря си. Амин. Колко от нас желаят да чуят тези думи от Господа? Сигурна съм, че всеки един християнин желае това нещо. Но тези жени на тази женска конференция, някои от тях пътуваха вечерта километри до там, до конференцията. В петък вечер след това някои се наложи да се прибират и на другата сутрин отново да пътуват. Други пък останаха, които имаха възможност. Така че тези 2 дни около 100 жени бяха събрани от всичките 5 църкви на Форскуер в Португалия. Няколко жени споделиха невероятни житейски истории. И аз си мисля по някакъв начин да ви направя съпричастен с тези истории, като ги накарам, може би да стои сега си го разсъждавам, да си ги разкажат и да могат да станат достояние или пък да, защото е невероятно да видиш как Бог действа по чудотворни начини и ако има някой, който се позволява да каже, че в наши дни нямало чудеса, не се е случвало нищо, няма по-голямо чудо от това човешки живот да бъде преобърнат. Човек, който е потъвал в греха, който е пътувал директно към ада, да бъде преобърнат този негов живот и той да стане свидетел за Господа. Една жена, която не е била вярваща, каза, че баща ѝ се обърнал към нея, когато е била още младо момиче и казва, твой най-добър съпруг може да бъде единствено и само твоята работа. Нито той вярваш, нито тя. Това е неговата философия. Твоя най-добър съпруг може да бъде само твоята работа. Тя ще снабдява всичките ти нужди, ще ти осигурява материално и финансово, за да се чувстваш добре и щастлива. Това, разбира се, е една лъжа. Тя е умна жена и тя и до ден днешен, след като е повярвала, продължава да се развива и в професионално отношение.
но нейното виждане се преобръща, когато тя приема Господа, когато повярва и разбира, че истинското щастие е нещо съвсем друго, че то е много по-различно от това, което светът предлага. Друга жена сподели как Бог ѝ говори да остави кариерата си и удобния си живот и да се премести в едно съвсем незначително малко населено място от големия град, където е живеела. Обаче вместо да се самосъжалява, когато тя отива там, Бог ѝ показва, че може да има вълнуващ живот. Дори и в такова място, където хората си мислят, че няма нищо интересно, нищо вълнуващо, няма никакво бъдеще. И Бог ѝ отваря такива врати, такива възможности, че наистина доказва, че когато ние послушаме Божия глас, Той възнаграждава това наше покорство. Трета жена разказа пък за дългите перипетии от наследените си разбирания в своето така модерния термин дисфункционално семейство, в което тя е живяла, и тези негативни неща, които е научила от личен опит и от опита на хората около себе си. Но Бог ѝ показва как наистина има един съвсем друг начин, по който могат да се изграждат взаимоотношенията. И ако ние следваме Божиите принципи, ние можем да имаме тогава взаимоотношения по образеца на Библията, Божието Слово. Имах привилегията и да общувам с едно младо 20-годишно момиче, което гореше да служи за Господа. Тя е дъщеря на една моя дългогодишна приятелка от Португалия, която се виждахме само на конференции, но сега имахме време и с майката, и с дъщерята да прекараме повече време. Тя ми разказа как още като е била ученичка са идвали от модни агенции в училището и са искали да избират модели от ученичките. И от малкото избрание е била тя. Но родителите ѝ не ѝ позволяват още в такава ранна възраст да се отдели и да тръгне в този път, който нищо добро няма да обещая за едно момиче да се отдели от семейството си, от близките си и да почне да изпълнява неща, програми, които са свързани с много, много други опасности. Така или иначе, това момиче сега следва това, което тя желае. Това е педагогика и работа с деца. Тя пътува много, има големи виждания за това как да служи на Бога. И докато тя ме разпитваше да й давам практични съвети в различни области, аз се възползвах да приемам пък от нейния ентусиазъм, младежки ентусиазъм за това, за да видя какво се случва в сърцата, в живота на младите хора, младото поколение днес. Но нека да не губим повече време да ви обяснявам за конференцията. Със сигурност ще ви говоря повече във всяка една проповед, ще вмъквам нещо, което се сещам, но преди да продължа, искам само едно нещо много важно. В хотела, който пребивавахме, той е всъщност бивш католически манастир в Португалия и Испания. Има много такива, които сега се ползват за хотели. И там, когато бяхме, видяхме една жена, която стоеше през цялото време в различни места на фоайето, стоеше сама, гледаше надолу. И моята приятелка, която, разбира се, има тази благоприятна възможност да знае езика на тази жена, отиде да говори, разбра, че тя е затворничка, която е била затворена и дълги години е била в затвора, защото мъжът е бил много агресивен, много насилие и в един момент на самозащита тя го наранява, както и да е, забърква тя и ето, че тя самата се оказва в затвора. И сега, понеже й предстои да бъде освободена, и я пускат за няколко дена да стои в този хотел, за да видят как тази жена, разбира се, под наблюдението им, ще се впише в този нов живот сега, как тя ще се впише в тази свобода, от която е била лишена. И приятелката ми изсвидетелства за Исус, тя прие Господа, моли се с молитва за покаяние, подарена й беше Библия.
И тъй като аз пък не знам езика, всеки път, когато минавах край нея и показвах сърце, усмихвах и се, казвах и, че я обичам с Божията любов. И вярвам, че тя го усещаше, защото по лицето й грейваше усмивка. И така си казвам, Боже, толкова различни съдби, Бог иска да ни употребява във всяка една ситуация, на всяко едно място. Както вече съм ви споменавала, обичам да говоря по теми, които може да не са свързани с някакъв... Всъщност те са свързани с някакъв празник, обаче в деня, в който аз ги говоря, не е този празник. Спомням си, че имах една проповед, която се казваше Рождествена проповед през юни. И така днес пък си искам да си говорим за една 50-на проповед. 50-ница, денят на изливането на Святия Дух, и темата е силата на Святия Дух. Силата на Святия Дух ни е нужна по всяко време и на всяко място. Аз се радвам, че и в молитвите, и в песните всичко ни водеше към това нещо. Бог винаги знае от какво се нуждаем. И аз искам най-напред да ви припомня случая с моя прадядо, който е бил един от първите повярвали в Господа, един от първите християни, които стават част от първото съживление в началото на 20 век. В начало никой не е знаел от семейството. Знаете, че тогава семействата са живяли заедно, големи фамилии заедно. Никой не знае, че той е повярвал. И той с Кришом е ходил вечер, като се навечеря, той е отивал в плевнята. И както вчера споменах, това е една от думите, които все по-рядко се употребяват, все по-малко хора знаят нейното значение. Плевня, това е място, където се съхранява храната за животните, за домашните животни, но не домашните любимци, а големи животни. И той е ходил там, молил се и е бил кръстен в Святия Дух и се е молил на езици. И моята баба, която е била негова снаха, е полюбопитствала къде ходи свекъра всяка вечер, изчезва за известно време и полюбопитствала да види какво се случва. Нещо странно. Той самия изглежда някак променен, нещо различно. Проследява го, отваря вратата и какво да види? Той стои на колене и както е коленичил, просто едвам се задържа на земята, толкова е изпълнен с сила и говори на някакви непознати езици, и тя вместо да го пита или да се чуди или да му се подиграва, тя веднага е изпълнена с силата, също коленичи и Господ я кръщава със Святия си Дух. И малко по малко, после цялата фамилия и те стават вярващи, и цялата фамилия наистина следват Господа. И съм благодарна за това духовно наследство, но никой не бива да живее с спомени единствено от миналото. Всички тези спомени и случаи от миналото единствено трябва да ни мотивират и да ни ентусиазират. Ние също да търсим силата на Господа, защото не можем в тези силни последни времена да издържим на напана, на всички тези бури, атаки, на всички ужасни неща, които ни се случват, на всички разочарования, които ни се налага да преживеем, да изпитаме, на всичко, което се опитва да разклати, да раздруса вярата ни, да ни отклони от пътя ни, да ни заблуди или да ни приспи. В Деяния 1 глава от 5 до 8 стих четем думите на Исус в тази връзка. Йоан кръщаваше във вода, а скоро вие ще бъдете кръстени със Святия Дух. Когато се събраха заедно, апостолите го попитаха. Попитаха Исус: Господи, сега ли ще върнеш на Израел царството? Той им каза: вие не можете да знаете датите или времената, които само Отец има власт да определя. Но ще получите сила, когато Святия Дух дойде върху вас, и ще свидетелствате за мен в Ерусалим и в цяла Юдея и Самария и по всички краища на света. Амин. Тук много синтезирано
е описан този случай, който води към първата Петдесятница. Това бяха думите на Исус, които насочиха учениците да отидат, да се събират, да настояват, да се молят за кръщение в Святия Дух. Аз много пъти съм ви споделяла моето лично свидетелство, как Бог точно преди да започнат гоненията, 2 месеца някъде, около 2 месеца преди да започнат, Той направи така, че да се породи желание на всички тинейджери, младежи, които бяхме в църквата, да се събираме. И ние бяхме заедно всички кръстени в Святия Дух. И по-късно разбрах колко много ми е била нужна тази сила. И аз ви казвам днес, братя и сестри, ако има някой от вас, който не е кръстен, не отлагайте, не отлагайте. Знам, че много пъти, когато призовем, после разбираме, че някой се притеснява, срамуват се. Добре, застанете в къщи. Застанете там, където никой не ви вижда. Идвайте тук на молитвените. Отделяйте време. Искайте от Господа, за да бъдете кръстени в Святия Дух. Защото когато си изпълнен с силата на Духа, ти си готов да идеш, да влезеш в битката и да излезеш от нея като победител. Също така Бог ме насърчи преди няколко години в Холандия, когато видях холандските младежи да се кръщават в Святия Дух. Как си казах, Господи, как ще разбера? Ами ако те говорят на техния холандски език, който аз не разбирам. Как ще разбера, че те са кръстени? Те настояваха и искаха, Ваня, моли се за нас, искаме да приемем кръщение в Святия Дух. И тогава, когато започна Святия Дух да ги изпълва, и те като пуканки започваха да говорят на непознати езици, холандски ли какъв беше, те бяха толкова изпълнени грех, лицата им, озарени от присъствието на Святия Дух, никакво съмнение, че това беше кръщение в Святия Дух. Защото никога не е толкова важно самите думи. Да, думите са всъщност хваление и възвеличаване на Господа, така както при кръщението на учениците, на тези, които бяха събрани в горната стая. И когато другите ги чуваха, че те възхваляваха Господа и го величаеха за Неговите велики дела. В Деяние 2 от 1 до 4 се описва вече как се изпълни това, което им препоръча, което им заповяда всъщност Исус. Деяние 2 от 1 до 4. Когато дойде денят на Петдесятница, те всички бяха събрани заедно на едно място. И внезапно от небето се разнесе звук и изпълни цялата къща, където седяха. Пред очите им се появи нещо подобно на огнени езици, които се разделиха и се спуснаха върху всеки един от тях. Те всички се изпълниха със Святия Дух и започнаха да говорят на различни езици, както Духът им даде сила да говорят. Всички се изпълниха със Святия Дух, с огъня, огнени езици застанаха на главите им. Желайте, пожелавайте това нещо не само еднократно, но всички, които сте кръстени веднъж в Святия Дух, продължавайте да искате, защото това е нещо, от което се нуждаем ежедневно, ежечасно, да бъдем изпълнени с силата. Не можем да си позволим лукса да тръгнем в нашите плътски намерения, в нашите плътски планове, да вършим нещо от себе си, без да слагаме Господа пред нас, без да слагаме Неговите планове, без Неговите цели да бъдат наши цели. Защото да, Бог ще те използва и на работа, и в учение, и на всяко едно място в квартала, сред приятели, сред съседи, роднини и така нататък. Навсякъде ще те използва, но ти трябва да бъдеш зареден с силата, защото дяволът като рекаеш влъв обикаля и търси кого да погълне, ни предупреждава апостола. Затова трябва да бъдем будни и трезвени, скъпи мои братя и сестри. И когато ти си изпълнен с силата, дори и да спиш физически сън, ти продължаваш да бъдеш изпълнен с Духа и да бъдеш силен войн за Господа, дори и в съня си. Много често ми се случва по време на сън да имам такова духовно воюване, да имам такива духовни битки,
Но слава на Господа, че дори и тогава Бог ми показва, че аз трябва да използвам силата на Святия Дух, че аз трябва да заявявам силата в името на Исус, силата в кръвта на Исус. И това нещо да бъде наистина, което сме го осъзнали, а не механично повтаряне на тези думи. Защото истинската сила, която е в нас, само тя ще може да устои и да победи силите на врага. Защо бяха събрани в горница, скъпи мои братя и сестри? Защо не бяха някъде в мазето, на скришно място, а те бяха отишли в горницата? Защото там долу имаше отчаяние, имаше скърби и разочарования. Отчаяние, защото учениците се чувстваха самотни. Въпреки че Исус им беше казал: няма да ви оставя сираци. Те се чувстваха сами. Скърби, защото долу нараняваха хора. Без надежда. Долу имаше хора, които причакваха и искаха да убиват, да измъчват тези, които вярват в името на Исус. Разочарование, защото хора като Петър не можеха да простят на самите себе си това, че бяха се отрекли, че са били ученици и последователи на Исус. Много пъти тези неща ще се опитат да съборят и тебе и мене. Разочарованията от себе си, разочарованията от хора, които сме ги мислили за много духовни, се оказва нещо съвсем друго. Разочарование от това, че си очаквал нещо да стане, а то се получава нещо съвсем различно. Скърби, защото винаги има някой, който да те нарани. И не винаги това е физически, много по-често е духовно, душевно, тези скърби и наранявания. Това отчаяние, защото ти си мислиш: на толкова много хора съм свидетелствал, а никой от тях все още, на които лично съм свидетелствал, не е повярвал. Да, обаче църквата тук е пълна с хора, на които някой им е свидетелствал и те са приели. И продължават да идват и ще идват нови хора, които ще приемат. Ти не се отчаивай и не се отказвай да свидетелстваш, защото не знаеш в кой момент този, който сега отхвърля това, което му говориш, може дори да ти се подиграва, но ти не знаеш в кой момент той ще се сблъска с нещо в своя живот и тогава ще му бъдат припомнени думите, които ти си му свидетелствал. Така че не се отчаивайте, не се отдавайте на скръбта, но вдигнете погледа си нагоре. Така както псалмопевеца в 121 псалом 1 стих казва: издигам очите си към хълмовете, откъдето иде помощта ми. Виждам толкова красиви снимки на някои от вас, високо в планините, сред красотите на нашата страна. И аз толкова много се любувам и се казвам: Господи, колко е хубаво. Но вие ще свидетелствате и ще потвърдите как се чувства човек сред този чист въздух, сред това величие на Божието творение. Да видиш колко велик е нашия Бог, как всичко е създал съвършено. Така че нека да издигаме погледа си нагоре към Господа, към небесата, а не надолу, където идват разочарованията и отчаянието. Една от гръцките думи за сила е дунамис. Това значи способност да използваш силата. Ти можеш да имаш сила и да не знаеш как да я използваш. Или нещо много повече, да злоупотребяваш с тази сила, да я използваш по неправилен начин. А тази дума, дунамис, означава точно способност да използваш тази сила. Както динамита, ако трябва някоя стара сграда, която предстои да се струти и става опасна, ако започнат хора да я събарят малко по малко, ще бъде много трудно, почти невъзможно, но когато се използва мъничко количество динамит, като разбира се предварително са предупредени хората да няма никой наблизо, тогава това малко количество взривява, експлодира и тази огромна сграда е разрушена. Ето по този начин силата на Святия Дух е като динамит вътре в тебе и в мене и тя разрушава делата на дявола. Тя разрушава кулите, които е съградил дявола, на измамата, на заблудата в мозъка ни, в мисленето ни и ни дава
нов поглед, нов хоризонт. Ние се нуждаем от тази сила дунамис на Святия Дух, за да ни екипира и да ни направи способни да вършим всичко, което правим за Господа. Точно този вид сила, за него говори Исус в Деяния 1:8. Но вие ще приемете сила, след като Святия Дух дойде върху вас, и вие ще бъдете мои свидетели, както в Ерусалим, така и в цяла Юдея, в Самария и до края на земята. Докато си мислех и се молех и разсъждавах върху това, което ще споделям с вас, Бог ми напомни как дойде в мене моята първа проповед. Това беше вечерта късно, може би около полунощ. И тъй като моя съпруг обича да отправя предизвикателства към хората, за да разберат кои са техните дарби, кое е тяхното призвание, той ме попита и така, между другото, дали не би искала някой път да проповядваш в църквата. И аз без много да се замисля, казах ми добре. И тогава вечерта, понеже децата бяха малки, всички стаи заети, няма помещения празни, единственото празно място беше банята. Отидох в банята, затворих очи и сълзи започнаха да се стичат от очите ми. Защото усетих силата на Господа. Започнаха да излизат от устата ми думи. Аз не се упражнявах. Това беше Святия Дух, който ми говореше. И аз не съм нищо особено, аз просто бях един обикновен инструмент в ръцете на Господа. И не винаги точно така ще ви дава Господ Словото, но Бог искаше да ме насърчи в моята първа проповед, да разчитам единствено и само на Него. И Той ми говореше и аз не знаех как излизат тези думи. И просто усещах такава благодат, такава Божия любов. Просто бях носена на крилете на Господа и нямах търпение да отида на следващата сутрин и да се изправя и да започна да говоря това, което Бог ми е говорил. Така че точно това ви говори Бог, когато отивате, когато ви изпраща, дали било пред високо поставени, дали пред обикновени хора, дали пред хора, които са врагове на вярата, на вярващите или изобщо врагове на целия човешки род. Независимо къде ще ви изпрати Господ, просто се отпуснете, кажете: Святи Душе, аз съм инструмент в Твоята ръка. Святи Душе, използвай ме. Святи Душе, Ти ми давай силата, Ти ми давай думите. Чували сме за ММА, смесените бойни изкуства. Бойците, които участват в тях, използват различни техники от различни бойни спортове и бойни изкуства. И всички състезатели са силни, с здрави мускули, обаче важното е как използват силата си. Дори съм чувала, че най-добрите бойци в бразилското джиу-джитсу в света не са много високи и не са много едри. И на пръв поглед, като ги погледнеш, изобщо няма да очакваш, че това са шампиони. И това са хора, на които никой не може да им се опре, защото те знаят как да използват силата. Това иска да ни научи Святия Дух. Да се научим да използваме силата Му, да дръзваме да използваме силата Му, да не гледаме големия Голиат, от който всички треперят, застанал срещу нас, но да казваме: ние идваме в името на Господа. Името на Господа, на когото ние служим. Името на Господа, когото ние следваме. Какво е Петдесятница? Самата дума Петдесятница обозначава 50-тия ден след Пасхата, който е бил празничен ден. И той е бил известен още като празник на седмиците или празника на жетвата. Празнува се жетвата, празнува се плодовете, реколтата, плода от труда ти. И много християни обаче повтарят случая с апостол Павел, който е запитал учениците в Ефес, Деяния 19:2: получихте ли Святия Дух, когато повярвахте? А те отговарят: дори не сме чували за Него. Вярвам, че няма такъв човек, и особено след днес,
който да не е чувал за силата на Святия Дух и да знаем, че тя е на разположение на всеки един от нас. Това е кръщението в Святия Дух, обещанието на Петдесятница. В Деяния 2:38-39 Петър проповядва, като казва: покайте се, всеки един от вас трябва да се кръсти в името на Исус Христос, за да му се простят греховете и ще получите дара на Святия Дух. Защото обещанието е за вас, за децата ви и за всички, които са далеч. Всички, които Господ, нашия Бог, призове при себе си. Амин. Така че да не позволяваме на никой и на нищо да ни отдели от обещанието. Обещанието е за нас, защото ние сме потомците на първите апостоли, на тези, които разнесаха благовестието в различни страни, след като приеха Святия Дух. Какво е обещанието? Изливане върху всяка плът, без изключение. И сега е време да се радваме, защото е времето на късния дъжд. Бог е, който дава ранния и късния дъжд на времето си. Ако прочетете книгата на пророк Йоил, там, където има много пророчества точно за изливането на Святия Дух, там се говори за този ранен и късен дъжд и как Господ дава всяко нещо на времето си и как Той ще напои жадната земя. Има ли хора тук, които са с жадни сърца? Има ли хора, които жадуват и гладуват за силата на Святия Дух? Има ли хора? Има ли хора, които искат отново и отново да бъдат изпълвани? Защото тази сила ще ни даде способността за най-малко 3 неща. Първото е хвалението. Сила за хваление. Ще хвалиш Господа така, както никога преди не си го хвалял. Или пък така, както преди години, преди да забравиш и да допуснеш месеци или дори години да има суша в твоя духовен живот. Поискай отново напояването със Святия Дух, за да можеш да хвалиш Господа с цяло сърце, да бъде хвалението твой начин на живот. Втория вид сила за предупреждаване. Когато ти видиш, че твоите съседи горят, къщата им гори, дали ще се затвориш в твоя дом и ще започнеш тихо под носа да мрънкаш и да кажеш: Господи, моля ти се, събуди ги, защото да не се запалят и да не умрат. Не, ти ще хукнеш към тях и ще ги предупредиш да излизат, защото иначе ще загинат в пламъците на тази горяща къща. И това е силата за предупреждение, която ще получиш. Когато бъдеш изпълнен със Святия Дух, ще искаш да предупредиш хората, че ако те не се обърнат към Исус, ги чака вечна погибел, чака ги вечни мъки. И третото нещо е сила за свидетелстване. Точно както каза. И сега си казвам: Боже, благодаря ти за това, че ти изпълни първите ученици, първите събрани там 120 души в горницата. Ти ги изпълни с сила за свидетелстване. И аз си казвам сега, това нещо в момента изпълва сърцето ми. Изобщо не съм го мислила. И си казвам: Боже, благодаря ти, че ти ги изпълни с силата и ти ги изпрати по всички краища и ти изпрати, Боже, тази сила в хората, в сърцата, които да стигнат и до моята земя, да стигнат и до моята България, да стигнат и до моите братя и сестри, да стигне до народа ми. И сега благодарим на Господа, че ние сме изпълнени с тази сила, не просто да си говорим и да впечатляваме хората с говорене на непознати езици, а за да вършим волята на нашия Господ. Нека да не вземаме за даденост нищо. Днес е спасителен ден. Днес е благоприятно време. Изпълвайте се с Духа. Не спирайте, защото Бог има велики неща да върши. И Той ще ги върши чрез обикновени хора като мен и теб. Изпълнени с Неговата велика сила. Амин.